Чувате. Всички гледахте клиповете с Чарли Чаплин. Бяхте очаровани от неговото поведение, от неговото изражение. Днес с вас ще се опитаме да изразим различни настроения, но леко подражавайки на Чарли Чаплин. Готови ли сте? Сега, кое е характерното за Чарли Чаплин? Неговата? Друго характерно? Още? Какви са му веждите? Какво изразява? Те са нарисувани така, че да изразяват, той така е гримиран всъщност, да изразява почти винаги тъга, защото той играе беднички човечец, неудачника винаги, който нещо все му се случва. И има едно бомбе и едно бастунче. Аз даже съм го донесла, но няма сега да го използвам. Сега, това, което от вас ще се иска сега, без тези допълнителни атрибути на Чарли, без мустаци, без бомбе, без грима, без бастунчето, да се опитате да изразите различни негови настроения. Аз ще ги казвам предварително, като ще ви дам и сигнал, в който след който вие ще се завъртите около себе си и трябва веднага да изразите настроението. Така, първото настроение, което трябва да изразите е тъжният Чарли. Той е много тъжен, тъжно нещо. Обаче гледайте към публиката все пак. Тъгата да се вижда по лицето ви, но и походката опитайте на място. На място. Добре. Съберете веждичките горе, така както той ги събира. Много добре. Следващото настроение, което искам да изразите като Чарли, нека да бъде Чарли хитрува. Хитри очички, хитър поглед, поглежда някъде нещо ще го нахитри, може би. Чудесно, много добре се справяте. Така, следващото изражение на Чарли ще бъде неговата срамежливост. Той е край една дама, на която иска да поднесе цвете. Намерете в пространството дамата първо, визуализирайте си я и в момента, в който чуете сигнала, трябва погледа ви да бъде отправен към нея и да изразите срамежливост. Може да поднесете и цвете дори, но нека да се вижда вашето лице, вашето изражение. Кристи, не те виждам. Чарли е срамежлив. Така, но много се движите, лицата ви не се виждат. Така? Добре. Добре. Сега, следващото, което искам да изразите, Чарли е много щастлив. Готови ли сте? Но лицата ви преди всичко, деца. Не искам да се мотаете, да се движите и лицата ви да не се виждат. Той е малко глуповатичък в щастието си понякога. Точно така. Чудесно. Много добре. Така. Сега следващото настроение, което искам, той е до край отчаян, безкрайно отчаян. Много отчаян. И е нещастен. Чудесно. В следващия момент Чарли потрива ръце, че го предстои му нещо много приятно да се случи. Очаква го с нетърпение, да видим как ще го изразите. Нетърпението на Чарли. Така. Въртите се без лицата ви да се виждат от публиката. Лицата ви да се виждат от публиката. Така. Добре. И сега Чарли пристъпва внимателно към някого с неговата походка. Нека към прозореца да бъде вашата походка. Като го дебне. Дайте да видим дебнещия Чарли, как можем да го изразим. Походката. Походката към прозореца. Дебнете, дебнете. Добре.
Добре, достатъчно за сега.